О, мил градче, Витлем, как тихо спиш си ти, лазур висок над сън дълбок минава трой звезди. И ето сред теб Син Божий родил се, святи ангели и приятели, над него мил дяд. Амин. Nama prva slavna vest, Predošao čarka, da strada dnes, nam da ne seba žetva na detami. Твоя мило, нас внутренство, возник у нас, буди нас спас, раздай на Рождество. Амин. Йосиф и Мария на магарец се тръгнали на път да плащат данъци, чакали дете по неравен път. Сигурно бе трудно това пътуване. Щом пресниха в древен Витлем, там в обора се роди дете. То не бе дете като другите. Сам Исус Христос, Спасителя на света. Амин. Една звезда в простора свети и бръсва. Чудна светлина там, откъдето дошъл детето, чертава пътищата тя. Амин. Най-смирена в небето влезна и във връзката живя. От небесния престой дойде славен цар, едно дете. Амин. Ето моя дар сега, Христе, ето моето сърце и в него царя живее. Нека в него слънце грее. Амин.
и сине, по цели свят се носи, тая мила блага без сами. Ти нощта живия, за да не изкупиш обреха, Боже Исусе, ти обичаш малките деца, благодаря по сърце и от душа. Амин. Там се роди едно дете, и син се даде нам, духът му ще се даде, той ще власа сам. Амин. И всички земни пламена ще да му се подчинят и силите на небето ще му се покорят. Амин. Братя и сестри, чуйте тази, която е вестна спасителна се роди. Амин. Се роди си от греха. Амин. Чирираски. Нека принесем аплодисменти за тези малки деца. Нека Господ Бог да благослови тези малки създания за най-послушните от всички тях, нали? Или всички са послушни? Всички ли са послушни? Щом всички са послушни, за всички ще има подарък. Нека да следват сестра Камелия в другата сграда. Нека да следват всички деца сестра Камелия, за да си получат подаръците. Сега един по един да не се блъскате. Айде.